Здравейте ви, Бокс, това съм аз, Александър Дон, Дед Сърми. Това е първи епизод и първо, както казах, ще видим. Така, най-старите играчи, Висент. А то Висент, който си мисляли или се бъркам, който играше. Но е той, да. Да, той е той и ако не се бъркам, играеше в Валенсия. Доскоро, но тъй като отбора почти щеше да фалира и продаде доста от по-добрите си играчи, Давид Силва, Давид Вия, Висенте и много, много, много играчи. Това е сам Бокс. Охо. Лоуни, значи някои добри играчи са ни поне. Добре. Матук и Джара Рейнс. Той е от Уест Бромвич, да го знам. Макайл Смит. О, това правилно ще е един от нападателите ни. Значи тези най-възрастните ще трябва да ги продам. Обаче двамата ми вратари. Значи трябва да мислим за вратар. Вратар ще купим, но не обичам да държа футболисти на 28 години. Пък и този състав е доста голям, така че я ще със сигурност ще купя така някои играчи. Първо, като гледам тази, да погледам състава. В такава формация ще играем, айди. Да видим. Макайл Смит и Барс. Така, веднага виждам, че ни трябва един нападател. Така, Бъкли. А, той е доста бърз. Този е това, че е на 17 години само и има доста така потенциал, не го кажа. Това е Казенга Лала за неогознаното ултимити. Доста е бърз, Силвър е там. Не познавам много състава, само няколко футболисти. Честно да си кажа, много малко футболисти. Макайл Смит го знам. Лала, този бриткът, защото има много стамина. И мисля, че знам този един защитник. Ето го, дънк, дънк. Ето го. И ми, освен тога, да вземем, право се насочим към вратаря. Свободните агенти. Това ще е особено, така ще се опитам първо. Лошо. Няма играч, който да купим, така че... Но все пак имаме 5 милиона, което е много добре. 2100. 5 години, естествено няма да ми бягаш. Така, искам да видя един играч, ще кажете малко смешно, но... Драйвер се казва. Играе в Hearts, ако не се лъжа. Да. Сега те, омега, за какво го взимаш то? 68, погледнете това. 88 спред спейд. 4 звезди. Така че... ще обслужа шортлистата, пък ще им да реши го взимам. Сега, ако продадем Висенте, ще го купим. Но ако Висенте остане, няма смисъл. Така. The board is hopeful of a successful season. We look forward to seeing how we are. Да. Казва, че борда на директорите са много щастливи от това, че аз съм подписал с отбора и преценяват по моя опит да завърша в mid-table, който означава средата на таблицата. Да, contract offer representing John Smith. Трябваше да кажат поне колко закупта, или те не искат да стигнат закупта напред, така. Това е добре. Няма изискване, така че може да се представим много по-добре, отколкото хората очакват. И да се надяваме, че ще успеем да продадем някой бриткът. Не, не, този бриткът не го дам. Да видя един футболист, малко нереално ми звучи да го взема, но... Ух. Ще го даде за 4 милиона и 400. Защото той ще бъде доста добро попълнение. Ето виждате и 5 звезди, 18 години. Ако не, той имам и друг футболист, който мога да взема. Ричмонд Боки.
Той определено мога го вземе, но... Той може би скоро джойна отбора, който ще бъде тъп. Дънди Юнайтед искат Грир. Не, не мога да го дам. Чуя се дали да купя Marvel Win. Най-вероятно ще го купя, тъй като... Защитниците ми без той са си бавнички. Не, не. Продахме един играч. Small Woods и Extreme Press. Е, нищо е, за да го търна. Да не кажа какво. Освен да опитаме да вземем Marvel Win. Сега ще потърся за крила и всякакви тем подобни, но ще изключа клипа, за да мога да... Не стане, защото ще стане много дълъг и така. Ще ги добавя в шортлистите и накрая ще ви покажа всичко. Тук съм отново. Това са играчите, които съм шортлист, но за сега... Знам, че не съм много. Първо, айде по оверал да ги стартираме. Дани Линио, Камеран Джером, Освалдо Алонсо, Джошуа Гат, Вилфред Заха, Седрик, Крис Хамфри, Андрю Драйвер, Дани Хайнс, Дарлингтън Нагбе, Ричмонд Блаки, Марвел Уин. Така, ще се опитам да превелка някой от тях, примерно Нагбе, за не повече от 1700. Но ще опитам и други играчи, като Ден Линио, който е под найем. Камерон Джером няма да дойде. Нека да сидят поне в шортлиста, така че Дани Хайнс. За 10 000, ако успя да го отмъкна, ще бъде наистина доста добре. Така, Грир. Не, не, не го дам. Та, ще си молетни всички тези приятелски мачове. Диего Коста. Marvel Wing, да, Marvel Wing ще се присъедини. Срус 3000 и пъстим ще му дадем. Ще пусна и скаути, тъй като... И тъй като сигурно няма да е много пари, но от скаутите се правят наистина много пари. Извинете ме. Тох е изната велаба. Ти отговори, аз ги знам. Все пак има и зимен трансферен период. Трябва ми и си само. Поне 70 оврал да има. Не, не, че ето никъде ще се завършава и нещо. Знам. Просто трябва да задам точните параметри. За да, ще взема с тия пенсионери. С извинени. Еми то... То такива ще е, но аз... Максимум 23 години. Не бих вземал по-възрастен, тъй като... Няма да има време кога да се развива, че... После да го подавам и все така. Бернард, един толкова е. Фримпон. Велингтон Нем. Това с кафе, бе. Ало. Виктор Ланяма. Франциск. А, те са го вкарали с лице вече, което е добре. Преди нямаше лице. Ел Пекалски. Мубарак Бакасо. Тези статуи. Вижте това нещо. Не. Ти ще бъдеш шортлистнат. Да ви че има... Джейк Ливърмур. Да, ще си ги... Шортлистна сега пък. Ако не мога сега зимата, ще ги купя. Моравик.
Добре, ги сортираме и така и да видим кой има на едно. C-A-N Bernard. Не го еба. Какво с принципите на това? Момче, няма кой знае какво значение, но все пак при изнасянето на топката си има значение. Така че... не е както... не е Джонатан Холсън. Не знам така я назвеч. Ми... по-добре да вземе някакъв такъв по-младичък. Да, тук съм. Габир Михо. Що ме по-така на годинки няма смисъл да поддържим в отбора. Секунда. Тук матча с Ювентус също ще го симулетне. Няма смисъл. Никакъв смисъл няма да играя. И Айнц Вайндрайн. Както казва Стичков. Айнц от Свайнц от Дрън. И Пътник. Ето сега Rejected. Rejected. И връщаме май един стар звяр в отбора. Помните го сигурно. Как няма да го помните? Джаксън Мартинес. Ако се завърне, ще бъде доста добре, тъй като наистина се нуждаят класни футболисти. Изкушавам се да натисна ясно. Не, съжалост. 4 милиона. Джаксън Мартинес при нас за 4 милиона. Така, сега ще се опитаме да вземем някой под найем. Да рестартираме всичко. Максович, ПСК. Форлон. И Мориц Лейтнер. Той може да бъде след време. Още взема някой. Рос Бартли. Да видим кой ще кой. Секунда. Идвам след малко. Не, не. Никой друг няма да ковим, може би този трансферен период. О, да, първо победа за предсезонната подготовка. Победа срещу някакъв там. Доставим 10 000, да, имам 2-3 скаута. Тут. Бруно Кармона. Милионче някъде трябва да оставим. Андреас Бергер. Абе, да оставим 400 хиляди някъде за самите тяхните заплати. Да, ой, вот, значи. В този фанг не е. Така. Андреас. Това в Испания и ще секунда ги оправя и продължаваме. Да, и това ще бъде за този епизод. Нищо много, нищо интересно, но все пак да ви покажа как изглежда отбора след като сме направили трансферите. Не, не, малко. Без искам дарах Alternative Players. Но сега се ги сменя. Само където е тук ще играе Джаксън Мартинес. А тук ще пусна той Форстър Кески на повече спинспида. А не, Бъкли. То спич, как беше Бъкли. То пък дясно, то е дясно крило как това. Аз по-добре се развивам него, отколкото Лола. Това не е този Висенте Май. И благодаря, че гледахте. Това бяха с Александър Лицера. До скоро.